Детски пирин фолк Сандански 2021. Здравейте, скъпи приятели! Вече петото издание на юбилейния Детски пирин фолк Сандански 2021 е в своята разгара. След минути започваме да ви срещаме с всички участници. Какво ще сподели всеки един от тях, ще разберете след маничко. Детски пирин фолк Сандански 2021. Кирил Карабачева и на петият юбилен Детски пирин фолк. Здравей! Здрасти! Как се чувстваш? Чувствам се прекрасно. Как беше тази година? Как те прие публиката? Ами, мисля, че публиката ме прие супер. Растеш с всяка година и буквално порасна и на петото юбилейно издание на Детски пирин фолк и си много хубава и много красива. И носията ти е прекрасна. Кой се погрижи да изглеждаш така? Ами, благодаря. Това е една пиринска носия. А кой ти подбра носията? Да му благодариме. Ами искам да благодаря също на моята госпожа, защото се запитах към нея, също и на моите родители. Да поздравим и твоята прекрасна преподавателка. Моята госпожа Магдалена Танчева. Благодарение на нея ти изстъпваш тук на сцената на Детски пирин фолк. Какво ще кажеш от нашата камера? Че много я обичам и да продължава все така добре да ни учи. Как според теб те прие публиката тази година? Ами според мен добре. И силни бяха аплодисментите, а коя е песента, която представи? Представих се с песента Айзник нал ми бъдем дърво. Кирилка, какво продължава да те вдъхновява да се занимаваш с българска народна музика? Ами, всяка година идват все повече нови участници и това ме вдъхновява да продължаваме българския фолклор. Какво ще кажеш на всички деца, които те гледат от малкият екран и искат да бъдат на твоето място? Ами, да не се страхуват и да опитат. Да кажем ли, че тази вечер отново сбъдна поредната си мечта? Да. А как би описала с три думи Детски пирин фолк? Прекрасен, автентичен и народен. Иван Джоле вече е пред нашата камера. Ванчо, здравей! Здравейте! Ти слезе преди секунди от сцената. Как според теб се представи? Как те прие българската публика? Ами, според мен се представих на ниво и публиката ме прие добра. Тази година празнуваме заедно с теб петото юбилейно издание на Детски пирин фолк и с една прекрасна, красива млада дама ти се качи на сцената да я представиш на нашите зрители. Ами, това е Ивайла и тя дойде на сцената, за да достигнем кулминацията на песента, защото тя е много, наистина много тематична. Ивайла, здравей! Здрасти! Да се представиш на нашите зрители, на колко си години, откъде си? Аз съм на 11 години и съм от град Розок. Обичаш ли и български фолклор? Да. А харесваш ли песните на Иван Джолев? Да. Това е причината да сте заедно на сцената, нали така? Да. Какво ще му кажеш тази вечер от нашата камера? Ами, че участвах в всичко това и това е. И да му благодариш, може би? Да. А какво ще му пожелаеш? Да продължава все така. Ванчо, можем ли да кажем, че тази година за пореден път ти сбъдна своята следваща мечта? Можем да, със сигурност. Какво би казал на хората, които тази вечер те гледаха в цяла България и в целия свят? Искам да им благодаря, че са ме гледали. Добре. От тук нататък на къде? Ами, до година живи и здрави, може би пак тук и вече на, нали, и на други конкурси. Да благодарим и на твоя преподавател, да го поздравим от нашата камера. Искам да благодаря на Марин Бардарев и да му пожелая да бъде жив и здрав и да не спира да се занимава с музика. От тук насетне какво се пожелаваш? Пожелавам си още такива преживявания и участия. Иве, ти какво се пожелаваш? И аз също. Садила мома, айде я.
Игнатова на петото юбилейно издание на Детски Пирин Фолк 2021. Мина, здравей! Здравейте! Как си? Добре! Как се чувстваш? Как мина според теб? Ами, според мен мина добре. Коя е песента, която представи? Съдила мума, ядено лозе. Защо избра отново Детски Пирин Фолк? Ами, защото искам да продължавам все напред да се развивам в музиката и в народното изкуство. Да кажем ли, че тази вечер ти сбъдна своята поредна мечта? Да. А как би описала сцената на Детски Пирин Фолк тази година? Ами, сцената на Детския Пирин Фолк е също така голяма, както беше миналата година. И също е много хубаво изживяването да си на тази сцена с още много хора. Какво ще кажеш на всички зрители, на всички хора от цяла България? Аз ще им кажа да са смели, добри, да не се отказват и да постигат всичко в мечтите си. На кого искаш да благодариш? Искам да благодаря на всички мои роднини и най-вече на мама, на господин Марин Бардарев. Сила гора, мамо, ти си зелени. Сила гора, мамо, ти си зелени. Само едно дърво не се зелени. Само едно дърво не се зелени. Габриела Аврамова вече пред нашата камера. Габи, здравей, колко си красива. Благодаря. Притесняваше ли си? Не. Как според теб мина твоето изпълнение? Как те приеха хората? Добре. Коя е песента, която изпя? Цела горо. Кой ти избра тази песен? Моят ръководител Петър Аврамов. Какво ще му кажеш от нашата камера? Да е жив и здрав и все така обичлив и щастлив. Можем ли да кажем, че тази вечер ти сбъдна своята най-голяма мечта? Можем. Как би описала фестивала Детски Пирин Фолк? Ами, доста е хубаво. Има хора, които ще ти помогнат да изпълниш песента както трябва. Да. Какво ще кажеш на всички деца, които те гледат и искат да бъдат на твоето място? Да не се страхуват и те да съберат смелост и да опитат. Много ти е красива носията. Кой ти я избра? Баба ми я избродира. Браво, да поздравиме и баба. Да живе и здрава. Виктория Хаджиева, част от петото юбилейно издание на Детски Пирин Фолк. Вики, здравей! Здрасти! Радвам се, че се виждаме и тази година. Как си? Добре бие! Усмихната си, това означава, че си се представила и добре. Еми да, надявам се. Коя е песента, която изпълни тази година? Песента се казва «Вземи ме, моме, вземи ме». Кой ти подбра тази песен? Моята учителка Майя Пичурова. Какво ще й пожелаш от нашата камера? Пожелавам ми да е все така здрава и усмихната. И да е все така добра учителка. Вики, много ти е красива носията. Кой ти подбра тази година носията? Еми, благодаря мама и тате, разбира се. Да ги поздравиме, прекрасни хора, и наистина са се погрижили да изглеждаш толкова хубаво. Какво ще кажеш на хората от малкият екран, които те гледаха в цяла България на живо? Еми, да не се предадат от мечтите си и само напред. Сбъдна ли поредната си мечта тази вечер? Да. Хубаво е човек да сбъдва мечти, нали? Разбира се. Детски Пирин Фолк Сандански 2021.